Нощен хоризонт с Пламена Бачийска. Здравейте! Днес ще се посветим на музиката заедно с дуо Аджитаре Бене на Ангелина Огняна Гочева, кларинет и Богдан Иванов пиано, които на 25 януари можете да слушате във Френски институт. С тях ще говорим и за възможностите за усъвършенстване и реализация на младите творци. След малко ще ви срещна с дуо Аджитаре Бене, а сега да ви представя екипа на предаването. Звукорежисьори Мирослава Терзиева и Димитър Хаджиилиев, редактор музикален Бояна Андреева, редактор на предаването Станислава Пирчева, аз съм Пламена Бачийска. Ще се радваме, ако останете с нас и с предаването «Нощен хоризонт». Thank you.
Saturday, and the manager gives me a smile, 'cause he knows that it's me they've been coming to see, to forget about life for a while. Вие слушате Нощен хоризонт. Младите музиканти Ангелина Огняна Гочева, която свири на кларинет, и Богдан Иванов, който свири на пиано от дуо Agitare Bene, са наши гости днес. За музиката и своите концерти те казват: ние отдавна съзнателно сме решили сами за себе си, че музиката ще осмисля живота ни, а може би и за това сме непоколебими с изкуството си и нашите търсения въпреки младата ни възраст. Убедени сме, че само искренността докосва душата, а публиката има съвършен усет за това. Когато си на сцена, не ти остава нищо друго, освен да бъдеш истински, защото музиката е лично преживяване. И ако не го преживееш сам, никой друг няма да го усети. Здравейте и добре дошли на Ангелина. Добър вечер. И на Богдан. Добър вечер и от мене. Много хубави думи. Често ли се изразявате така поетично, толкова емоционално? Ами, опитваме се, а конкретно тези думи са написани от Богдан. Нашата професия не е писането, макар че като цяло хората на изкуството винаги са някак широко скроени за цялото изкуство. И ние като музиканти имаме интерес не само в музиката, разбира се, и двамата също от време на време си пишем някакви нещица, ходим по изложби, интересуваме се, така че мисля, човек на изкуството е една много обширна личност. Много ми хареса това за искренността и вие действително го правите. Като прочетох тези ваши думи, се почувствах някакси привлечена към вас. Едновременно с това уверена, че човек, като слуша онова, което правите, ще стигне до някаква удовлетвореност, което е и така, защото аз съм била на ваш концерт и всъщност повод за нашата среща е вашия концерт, който е в понеделник. Да ни кажете повече за това културно събитие, къде ще бъде, кога? Той ще бъде в понеделник на 25 януари от 19 часа в зала Славейков, която се намира в Френския културен институт, който от своя страна е на площад Славейков, и лесно може да бъде намерен. На него му пише отгоре, че си е института. Това е близо до бившия Алианс, старото кино Славейков. Да. То е даже самият бивш Алианс. Да. Преди време самия институт Франсез се помещаваше на улица Солунска, но да, го изместиха съвсем скоро, реновиране, и залата е много хубава, нова и уютна. Концертът е посветен на 100 години Лесис. Това е група от френски композитори. Кои са те? Какво ги обединява? Какво трябва да знаем за тях? Ами, това е определено една изключително основополагаща група от композитори. Наричаме ги френската шесторка.
Те са Жорж Урик, Луи Дюре, Дариус Мио, Артур Негер, Франсис Поленки, една единствена жена, Жермен Тайфер. Те са били център на много културен живот, всъщност. Сами се обединявали около себе си културния живот и са участвали в културния живот на онова време. Кое е времето? Кога са живели? Ами, те са творили, всъщност, и са се разгърнали в едно много смутно време, но е много творческо, наистина. Всъщност, шесторката, както започват да ги наричат всъщност доста години по-късно, са се сформирали като приятелски кръг по времето на Първата световна война. Тогава много зали, много театри са били затворени и Ерик Сати с многото си връзки и специално едно познанство с един известен художник успява да уреди да се правят концерти в неговото ателие. Едно малко ателие, студио, където той събира тези композитори, които изброихме преди малко и ги нарича новите млади. А всъщност името, което става известно до сега, шесторката, бива така, може да се каже, въведено чак 4 години по-късно, когато един критик пише за тях. Може да се каже, че те... Трудно да се каже, че те са... Те членуват, те... Това не е партия. Те просто се събират под една обща идея. Дори много, много трябва да се отбележи, че те нямат общ стил, както да кажем руската петорка, могуча е кучка, както я наричат там. Те са много разностилови. Те всичките са индивидуалности сами по себе си. Урик и Поленк, както сме написали в резюмето, следват идеите на Жан Кокто. Онегер следва немския романтизъм. Мио, както сме казали, лириката на Средиземноморието. Само да отбележим, че това сам го казва Мио за техния състав. Той сам определя по този начин техния състав и казва, че те са по-скоро една група приятели, които се събират и работят заедно. Добре, това е посвещението на концерта ви на Френската шесторка. А вие какво ще представите на концерта? Ще има ли произведение от шесторката? Да, разбира се. Във френската традиция много често присъстват дървените духови инструменти. Те са много основни. И поради тази причина има много произведения, които не само шесторката, но и много други френски композитори пишат за дървени духови, в частност в нашия случай за кларинет. Така че ние ще представим соната от Поленк, която е много емблематично произведение за нашия инструмент. Всеки кларинетист може и трябва да си я вади от библиотеката. Да, и задължително я свири в някакъв момент. И така също ли? Така сонатината на Онегер, която пък е доста по-рядко изпълнявана. Да, ние не бихме се наели да кажем, че е премиера, но аз лично през последните години не си спомням някой да съм видял по програма или афиш. Чудесно. Тъй като днес ще говорим и за възможностите за реализация на младите творци, кажете ни как се стигна до този концерт? Кой ви откри? Откъде знаеше за вас? Какво ви предложи? Моята преподавателка по
камерна музика пианистката професор Жени Захариева, когато чу, че ние сме спечелили награда на конкурса в Пловдив, международен конкурс за камерна музика Пловдив. Да, за това ще говорим малко по-нататък. Да. И ни сподели, тъй като тя е много обвързана с френската традиция, тя е учила във Франция, а прави много често концерти там и съответно е запозната с историята на френската музика, ни каза, че има годишни на тази година, 100 години от създаването на тази група. И тъй като знаеше, че ние вече имаме в репертуара си едно произведение от тази група, това на Франсис Поленг, каза, че ще бъде много хубаво, ако направим концерт посветен на тях. А, така стана. Значи, наградата имаше някакво значение за по-нататъчната ви реализация и представяне. Да, със сигурност тя общо взето послужи като повод, една хубава причина да бъдем поканени за един много хубав концерт. Концертът е без билети. Да, разбира се. Вход свободен. Да. Всеки е поканен. Да. Колко е голяма залата? Колко хора може да побере, знаете ли? Ами ние не сме питали, но на външен вид ни изглежда, може би, горе-долу колкото камерна зала България. Даже бих казал по-малко. Може би малко по-малка. Тя изглежда по-мъничка и по-уютна от камерна зала България. Какво изисква от вас подготовката на един такъв концерт? Спорове, конфликти, караници и бой. До там ли стигате? Не, разбира се, това е малко прекалено, но със сигурност имаме своите инфарктни ситуации, когато откриваме, че нещо не се получава, не можем да направим нещо, или което напоследък се по-често ни се случва, един от нас се разболее и накрая трябва много бързо и много събрано да си научим материала. Да, при нас винаги се получава, че някой се разболява преди концерт и се налага много сгъстено и концентрирано да работим последните дни. Разбрах, че и сега преди нашата среща сте репетирали. Да, така е. Извън подготовката за концерта, необходимо ли е всеки ден да отделяте време за да свирите? Ами, ако искаме да си поддържаме формата, със сигурност. Аз не бих използвал думата поддържаме, защото ако не се надграждаме всеки ден, да, няма да се получи. Изхабява се. Вашето дуо е наречено Agitare Bene. Какво означава това? И въобще как стигнахте до това име? Ами, когато трябваше да се явим на международния конкурс в Пловдив, имаше изискване състава да има име. И тъй като нашия състав беше още съвсем млад, едва на няколко месеца, ние не бяхме мислили за име до този момент. И изведнъж трябваше да намислим някакво. И няколко дни си блъскахме главата какво би паснало най-добре. И най-накрая решихме, че този израз, част от цяло италианско изречение, което всъщност означава разклати добре преди употреба, би паснал добре на нашето дуо. Така че Agitare Bene означава разклати добре. Но тъй като в музиката има такова понятие agitato, ние решихме да има и по-двойствен смисъл и да означава всъщност и да се развълнува добре, и нашата цел е да развълнуваме добре публиката. След малко ще се вгледаме във вашата професионална биография, а сега да чуем ваше изпълнение. Кое да бъде то? Ние всъщност говорихме с звукорежисьора, вие го обявете. Ами да, това ще бъде сонатата на Франсис Поленг, първа част, която е Allegro Tristamente. Thank you.
С музикантите Ангелина Огняна Гочева и Богдан Иванов ви срещам днес. Тя свири на кларинет, той на пиано. И двамата създадоха неотдавна своето дуо Agitare Bene. Разкажете ни за себе си. Кога решихте да се посветите, че ще се посветите на музиката? Аз трябва да отбележа, че майка ми е музикант, тя е цигулар. И когато в къщата има музикант, е неизбежно, че децата продължават тази традиция. Аз винаги разказвам, че майка ми купуваше малки цигулчици с тайната мисъл и идея да ме направи цигулар, но бях чул от нея на ученичка, че е много трудно да се свири на цигулка, и аз затова реших да се занимавам с пиано, защото, разбира се, е много по-лесно от цигулката. Разбира се, това така ли е наистина или? Това наистина е така в първите години. 2-3 години. Защото ако свириш на цигулка, наистина първите 4-5 години са много, много особени, защото не можеш да чуеш от себе си хубав звук. А при пианото да. Е малко по-лесно, но след това става пък по-трудно. Аз се разплаках на изпита ми за музикалното училище и започнах в една школа съвсем случайно. Това бяха много хубави 2-3 години от живота ми, защото аз по този начин наистина обикнах музиката, обикнах пиеските, които свирих, и след това съвсем естествено влязох най-накрая в музикалното училище, в класа на Елена Велчева, и там завърших до 12-ти клас. Това е в Пловдив? Да, това е в Пловдив. Ангелина? Ами, аз започнах своето музикално развитие, когато още не бях тръгнала на училище и майка ми забеляза, че много обичам да танцувам. И реши, че аз съм музикална. Не знам защо така реши. Така лесно го реши. И след това, когато бях вече на 8, тя абсолютно неочаквано ми купи пиано. Просто е така. Защото беше решила, че аз трябва да свиря. И разбира се, аз в едно семейство на художници винаги съм била заобиколена с музика и изкуство, и това не ми е било чуждо. Така започнах да посещавам уроци по пиано, но усещах, че някак си този инструмент е твърде голям за мен и необхватен. И един ден реших да го сменя с кларинет, което всъщност стана съвсем случайно. Защото срещнахме моя учител в коридора и всъщност благодарение на директорката на музикалното училище в София, аз свира на кларинет, защото тя ме погледна и каза, че трябва да свира на кларинет, и извика моя учител. И аз така започнах уроците си при него и всъщност изкарах цялото си обучение при него, защото наистина това, което намерих у него и начина, по който се разбирахме, беше достатъчен за едни 10 години обучение. Какъв инструмент е кларинета? В какъв точно смисъл? Какво изисква от музиканта? Ами, като всеки друг инструмент, със сигурност изисква много упорство. И здрави рамена да носиш кутийката. И не чак толкова много въздух или специална физика, както си мислят много хора. Мислят, че когато искаш да направиш нещо, не се замислиш за тези неща. Аз си спомням, че много бързо намерих хубавия звук на кларинета. Мой учител ми каза, не го пускай, дръж го. И аз наистина никога се надявам, че не го изпуснах и се опитвам да го следвам. Пианото изисква ли нещо специално от музиканта?
Него няма как да си го носиш, но пък трябва да свириш на различни места, на различни инструменти. И това може би е малко притеснително в началото, не зная. Ами да, пианистите трябва малко по малко да се научат да бъдат, да бъдем много гъвкави, защото по концертните зали никога не можеш да разчиташ на инструмента, всичко трябва да бъде в ръцете ти. Всеки инструмент е различен, всеки инструмент, както казват някои, има душа, и затова много известни пианисти, най-известните, имат, които имат възможността, си носят със себе си инструменти по турнета. Трудна работа. Поне за сега едва ли ще можете да си носите инструмента. И двамата сте възпитаници на Националната музикална академия, професор Панчо Владигеров. Ангелина вече е завършила? Да. Аз завърших и магистратура, като не я изкарах в Еразъм в Белгия при професор Иво Либерт и асистент Реймонд Дилс. А Богдан е на какъв етап? Аз се намирам в завършващата си година за бакалавър и съм радостен, че попаднах при добър учител, професор Йовчо Крушев, който в България е доста известен. И всъщност аз, разбира се, не заради това отидах при него, просто реших, че това е преподавател, който ще ми пасне, и беше така наистина. И двамата сте се изявявали като солисти. Къде? С кои оркестри? Някои от нещата? Ами, аз съм била солист на Софийска филхармония, на Класик FM МТ оркестър, на Нов симфоничен оркестър и също, което беше интересно, на оркестъра на Кралската консерватория в Антверпен, където беше част от дипломните ми изпити всъщност, чрез този концерт. По-особено ли беше там? По-различно? Кое беше... Ами не, аз смятам, че всеки оркестър навсякъде е оркестър. Имах предвид, че е различен от българските, просто не е български в този смисъл. Иначе всеки оркестър си е оркестър. Репетициите, както тук, достатъчно? Ами да, бяха малко повече всъщност и ние работехме с колежка, диригентка, жена, която някак си беше, понеже беше на нашата възраст, беше много спокойно да се работи с нея и тя предоставяше много репетиции, всичко се минаваше съвсем спокойно и човек наистина можеше да се почувства абсолютно подготвен накрая. Богдане? Еми аз имах хубавото щастие да мога да посвиря с някои хубави оркестри в България, главно в провинцията, но и в София, съответно с Софийска филхармония. Бих искал да кажа, че един мой приятел беше казал, че няма лош оркестър, има лош диригент. Не бих казал лош оркестър, тъй като по принцип музикант, всеки оркестър има възможността, има способността да свири изключително, когато види пред себе си една личност, когато види пред себе си всъщност музиката, когато може да я усети, а диригентът е един такъв проводник на това. Ще продължи нашата среща с младите музиканти Ангелина Огняна Гочева и Богдан Иванов. Сега да чуем втора част от соната за кларинет и пиано на Франсис Поленк.
Дуо Ад Джитаре Бене, Ангелина Огняна Гочева кларинет и Богдан Иванов пиано са наши гости днес. В понеделник те ще имат концерт във Френския институт. Входът е свободен. Разбрахме как се е появило името, казахте ни преди един часа, но как се събрахте заедно? Какво ви накара? Какво се случи, че се намерихте? Ами, знаете ли, като двама музиканти се намерят в живота, несъмнено, след това задължително идва да си кажат да свирят нещо заедно. Значи аз бях на един концерт във втори курс. Ние ги наричаме продукции. Те са учебни концерти, на които се представя научния материал, така да се каже. И аз съвсем случайно, аз не я познавах. Чух как свири, тя тогава свири Аурон Копланд, концерт за кларинет, сравнително рядко изпълняван поне тук. И си казах, колко хубаво свири, аз винаги съм търсил такъв музикант и реших да се свържа с нея, да се запознаем. Крайна сметка в една академия сме, всеки ден се разминаваме по коридорите, не се знаем. И така станахме близки приятели и в един момент решихме, разбира се, да свирим, да направим дуо и та до сега. Да, по-конкретно решихме да свирим заедно, защото моя материал за изпит в Антверпен се изискваше да имам един рецитал. И тъй като те искаха това да бъде с пианист, който не е акомпаниатор на самата академия, аз веднага му предложих и след като пресметнахме, че той може да се справи и с това заедно с още много ангажименти, които имаше, той дойде и всъщност първия рецитал, който изнесохме, беше в Антверпен, не в България. И това беше и дипломния ми рецитал. Тук сега искам да кажа, вие сте отскоро, но имате вече свои концерти. Един е в Антверпен. Другия къде? Другият беше в София, в Музикалната академия. Рецитал, който направихме почти веднага след конкурса в Пловдив. И да кажем за този конкурс в Пловдив, на който печелите награди. Става дума за Международния конкурс за камерна музика Пловдив през есента миналата година. Вие бяхте единственият награден български състав. Кажете повече за тази ваша изява, въпреки че преди време имахме едно кратко интервю по този повод. Да, той се организира от сравнително скоро. Това беше второто му издание, но има амбициите да стане много престижен, какъвто всъщност според явилите се, т.е. според нивото на явилите се беше. Той се организира от една българка, цигуларка, която живее в Америка, Алмира Дърварова. И ние решихме да се явим на този конкурс. Подбрахме подходящ материал и работихме сравнително дълго за нас. Защо? Какво значи сравнително дълго за вас? Обикновено, нали, какво беше? Някой се разболява и ние трябва бързо да се подготвим. Да, по принцип всичките ни концерти, изпълнения, конкурса, всичко е свързано винаги с някакви екстремни ситуации около нас. Например, това, че той трябваше да дойде чак до Антверпен и имахме може би 10 дни да свирим. След това пък трябваше да взима много изпити тук, на които и той помагаше. Изобщо винаги ни е трудно да се концентрираме върху конкретния рецитал или конкурса, както беше в случая, но за конкурса бяхме отделили, може би, около един месец.
Наградите. Ами, едната ни е трета награда. За съжаление или не знам, но е само трета награда. Трета награда, но пък сте единствените българи. Да. Така че аз мисля, че спрямо нивото това си е наистина едно добро постижение, а другата награда е за изпълнение на българско произведение за сонатината на неговия професор всъщност Йовчо Крушев. Интересно е било след това, когато вие сте изсвирили сонатината на самия автор, как той е реагирал. Това беше след конкурса ли? Ами да, или... това стана след конкурса, защото просто не успяхме преди това. Искахме, но не успяхме. Какво е да свириш пред живия композитор? Тъй като е мой учител, ние разбира се предварително го попитахме дали позволява автора да бъде изпълнено негово произведение. За радост... За всеки автор е хубаво да му се свирят произведенията. Той в крайна сметка е мой учител. Аз съм свикнал много с него и ние, когато отидохме да му изсвирим сонатината, това беше една много свойска среща, в която аз съм свикнал. Това беше като един мой урок по пиано, в крайна сметка. Ние очаквахме той много забележки да ни направи. Ни се опитахме да бъдем много коректни спрямо текста, спрямо духа. А той просто искаше, може би, да е по-младежко, отколкото ние бяхме решили, че трябва. Нека сега да поговорим за обучението. Обучението в чужбина и тук. Какво е вашето усещане, Ангелина, след обучението в Антверпен? Ами, аз забелязах някои особени разлики. Например, това, че в България по някакъв начин към културата, тъй като не се гледа достатъчно... не знам как да се изразя, може би отдадено. Всички студенти в вузове за изкуство, особено, нали, да говорим за нашата академия, тъй като не я познавам добре, някак възприемат за даденост това, което правят и това, което получават там, и гледат на него с лека ръка, не си мислят, че правят нещо специално. Много често им се налага да работят, за да се издържат докато учат, и всъщност просто обучението им не е достатъчно концентрирано. Те не са решили, че правят нещо стойностно, и това е нещо, което просто наистина може да убие културата, защото всеки човек, който се занимава с изкуство и с култура, трябва да знае, че това е нещо изключително ценно, даже може би в сферата на всички неща е може би най-ценното. Всичко, което е свързано с хуманното и хуманитарното, е най-ценно. Така че това беше една голяма разлика, която аз открих, че всички студенти там някак си просто знаят, че правят... Те дават всичко от себе си, докато учат, защото знаят, че правят нещо важно за себе си. Преподавателите? Преподавателите също са някак по-отговорни към това, което правят, но разбира се, насякъде има всякакви случаи, не може да се генерализира или обобщава напълно, и аз смятам, основно това е абсолютния ми извод, че нивото в България съвсем не е ниско, даже ние имаме този проблем, че много голяма част от
качествените ни кадри просто излизат в чужбина. Ако нашите кадри останеха в България, аз съм сигурна, че нивото щеше да е много по-високо, даже от световното всъщност, защото ние сме една талантлива нация. И изобщо хората на изток всъщност са много талантливи, както знаем, например, руснаците с тяхната огромна култура и много други народи. Така че ние трябва да имаме самочувствие за това, което правим, да знаем, че правим много стойностни и важни неща, но разбира се и държавата трябва да се погрижи за това нещо. Да, аз бих обобщил един основен проблем. И то е уважението. Ние самите, хората на изкуството, не уважаваме достатъчно това, което правим, и няма как да очакваме хората, които ни слушат, също да го уважават. Аз винаги съм мислил, че класическата музика не е неразбираемо изкуство. То няма нужда всъщност да бъде разбрано. Но изкуство не е задължително да бъде разбрано. Един обикновен човек, който никога не е свирил, не се е интересувал, аз смятам, че той може да усети класическата музика, защото тя в себе си съдържа човешкото, тя съдържа основното, тя съдържа душевното. И смятам, че ако всеки един окаже просто уважението към тази музика, всичко ще бъде наред. Аз мисля, че ако един обикновен човек уважава това изкуство, той трябва да си каже: аз може би не го разбирам, но го уважавам. Добре, защо музикантите според вас не уважават достатъчно това, което правят? Аз не съм съвсем съгласна с това. Но сега аз гледам от друга гледна точка. Може би това, че държавата поставя културата на едно далечно разстояние от себе си, в такъв смисъл, че не се грижи достатъчно за нея, не полага никакви финансови и морални грижи, това по някакъв начин отдалечава самите музиканти, самите творци, това отдалечава и публиката от изкуството. Именно, аз имам предвид, че те се самоподценяват просто. Те мислят, че това, което правят, не е нещо особено, не е нещо толкова стойностно, не е нещо, което да бъде добре заплатено, посетено, гледано и така нататък. Освен това, по отношение на това, което Богдан каза, аз смятам, че един човек, който отива на класически концерт, показва не само уважението си към музиката и съответно към изкуството, той ще покаже уважение към себе си, когато отиде на нещо такова. Ангелина, какво ви накара да се върнете в България? Нямаше ли възможности да продължите творческата си дейност в чужбина? Ами всъщност е доста трудно да се пробие на място, където хората много държат на своето, държат на своите кадри, на своята култура, и всеки един чужд елемент винаги е поставен на второ място, което е правилното нещо, защото по този начин би трябвало нашето място да е в България. Защото тук би трябвало ние да стоим като номер едно и всеки друг би трябвало да бъде след нас. Но аз се върнах и защото бях само по еразъм и всъщност трябваше да се върна така или иначе. А вече какво ще става в бъдеще е съвсем друг въпрос. Не се знае. Ако имате възможност да заминете в чужбина заедно или по-отделно, бихте ли го направили? Ние като хора на изкуството винаги искаме да си търсим изкуството. Но аз винаги бих следвал за ръката на моя преподавател, който може би не прие достатъчно радушно това, че аз също имам намерение и желание да продължа обучението си в чужбина. Но той в крайна сметка ми каза: не губи
не губи себе си, не губи индивидуалното, не губи лицето си. България има един пагубен феномен, би го казал, че се опитваме да подражаваме. Ние не уважаваме самите себе си, а това всъщност на Запад не е така. Хората на Запад може да не са чак толкова талантливи, им привид не повече, но уважават своето изкуство, държат си на него, тачат си го и може би заради това все още до някъде поддържат ниво. 963-15-65 и 933-36-743, код за София 02 и мобилен 0889-202-207. Това са телефоните за връзка с нас. Ако имате въпроси към нашите гости Ангелина Огняна Гочева и Богдан Иванов от Дуо Джитаре Бене, можете да ни звъните, както и на Skype Нощен Хоризонт да ни пишете или звъните. Ще се чуем след поредното изпълнение на нашите гости, трета част на Франсис Поленк. Младите музиканти от Джитара Бене, Ангелина Гочева и Богдан Иванов са наши гости. Телефоните са 963-15-65 и 933-36-743, с код за София 02 и мобилен 0889-202-207. Скайп Нощен Хоризонт също е на разположение. Добър вечер, имаме слушател. Здравейте!
Здравейте. Искам да кажа, че всички птички отлитат на юг, само българските отлитат на запад. За съжаление. И това е точно за това, защото в България не уважаваме музиката и изкуството въобще, както каза Богдан преди малко. Не уважаваме, да, културата. Не мислим за нея. Благодаря ви. Имате ли въпрос към тях? 9-6. Ами, не, пожелавам им да се реализират добре. Да. Казвам се Радостина Иванова. Много ни беше приятно, госпожо Иванова. Наш слушател на Skype Нощен Хоризонт, Стефан Иванов, пита, това ли е била детската ви мечта да се занимавате с музика? Аз имах детска мечта да се занимавам с музика, но исках да бъда диригент. Аз заставах пред телевизора и си дирижирах с едни солетки. Да, майка ми беше ми купила разни инструменти, включително цигулки, разбира се. Да. Но аз просто си харесах пианото и още преди да започна уроци си намирах всякакви мелодийки и си импровизирах, така че аз бях определен още от малък. Ами, аз исках да стана балерина, когато бях съвсем малка. Като всички. Е, сега. Нали, оттам е тръгнало. Да, майка ви е видяла, че танцувате. Да, да. Така че това беше първоисточника и после вече съвсем не съм мислила каква точно искам да стана, но просто един ден, когато вече трябваше да реша къде е да кандидатствам, в кое училище, в коя гимназия, си дадох сметка, че не мога да спра да свиря, мога да спра да правя което и да е друго нещо от тези, с които се занимавах, но не и да спра да свиря. И така реших, че наистина това трябва да стане делото на моя живот. Имаме слушател. Здравейте, добър вечер. Добра нощ на всички в студиото. Добра де. Казвам се Николай Радев, цигулар, класически. Чудесно. Много се радвам на тези млади хора. Моето пожелание към тях е наистина да успея да се реализира като класически музиканти, защото светът вече е глобално понятие. Аз си спомням на времето, когато аз свирех в филхармонията, в операта, в камерни оркестри и когато реших да тръгна по света, да работя на друго поприще като музикант, но по кораби да свира, по хотели и така нататък. Просто всички погледнаха на мен подигравателно. Но аз продължавам да работя, да си свира класическата музика там, по корабите. И имам аудитория, примерно вечер, като свира по 1000, по 1500 човека, защото те са големи. Но аз продължавам да си свира моята любима класическа музика, разбирате ли? Ако бях останал да чакам на операта и на филхармонията, сигурно съдбата ми нямаше да бъде много розова и много щастлива. Да. Затова тези хора им пожелавам, но аз съм си пак в България. Чудесно. Кръстосех наляво и надясно, къде ли не е. Намерих перфектна публика в Израел, намерих чудесна публика в Америка. Така че да не се спират, да търсят. Трябва да са инициативни, докато намерят собственото си место. Аз това им пожелавам, защото за добро или за зло, човек от всяка една точка на света, на другия ден може да бъде в България. Така че нека да опитат да направят всичко възможно, да се реализират и да реализират мечтите си. В крайна сметка, един музикант, за да бъде създаден, то отдава цялото си детство. Цялото си детство. Аз не си спомням да съм, нямам детство. Много ми се искаше и на мен, като другите деца, да ритам футбол. Чудесно. Но... Господин Радев, много сте сладкодумен. Мога ли да ви помоля да оставите своя телефон на нашия звукорежисьор? Бихме могли някой път да се срещнем с вас и да поговорим и да разкажете как е. Никакъв проблем. Да, корабите. Да задържа ли така или? Не, те просто да, го имат вече. Не. Задръжте и ще го чуете него, за да не си давате в ефир телефона. Да, благодаря ви. Продължавам да ви слушам и... Ние продължаваме. Пожелавам всичко добро на тези млади хора да се реализират като класически музиканти. Подчеркавам. Благодаря. Благодаря за тези пожелания. Ето, стигнахме до въпроса и преди малко ви питах за възможностите за реализация. Нашите слушатели също в тази посока говорят...
Има ли възможност в България един музикант да се реализира? Публика има навсякъде. Всеки един човек, както казах и преди малко, и смятам, че има способността и възможността вътре в себе си да възприема класическата музика. Друг е въпросът, че в Западна Европа има традиции в това отношение. Алексис Вайсенберг, български известен пианист, може би най-известното българско име в школата за пиано. В един филм, който беше направен за него, той каза: аз не искам да свиря пред 3000 човека, които ми пляскат, аз искам да свиря пред трима, които ще ме разберат, които ще ме оценят и които ще харесат музиката ми. А това е наистина нещо вероятно рядко срещано и всъщност човек наистина рядко има възможността наистина да знае колко хора истински го разбират. Обаче пък и това е чара на изкуството, че ние го оставяме, пускаме го да лети и публиката го разбира така както може всеки, който както иска, и това е и хубавото на изкуството, те са либерални. Да задам въпроса по друг начин. Може ли един млад музикант в България да се изхранва с музика? Ми, аз вярвам, че може. Сега каква точно музика е вече по-друг въпрос, конкретно за класиката в оркестрите. За вас, вие, ваши колеги, да, които завършвате класическа музика, можете ли? Защото колко са филхармониите в България, колко са симфоничните оркестри в България? Не са толкова малко всъщност. В чужбина има по-малко, между другото. Разбира се, те са платени много по-високо. Обаче всъщност ние не бива в никакъв случай да го изпускаме това нещо, което имаме в момента. Толкова много оркестри, които са на едно съвсем добро ниво и всичките са филхармонични. Защото, например, за сравнение мога да кажа, че в Белгия има много оркестри, но те са духови, а симфоничните имат само в най-големите си градове и то по един. Чудесно. Бихте ли отишли в Русе, в Плевен? Ами да, но между другото те също се развиват регионално и обикновено нашите колеги, които са си родом от Русе, родом от Плевен, те си отиват и си работят в техните оркестри, така че, например, аз би трябвало да отида в софийските оркестри всъщност. Един вид може би ще им правя лоша конкуренция, ако отида другаде, но иначе абсолютно с удоволствие бих отишла. А има ли места? Ами, мисля, че не, защото колегите ни са там. Не, тук, примерно, в София, има ли места? За момента няма, но човек трябва да чака и да бъде винаги готов да се яви на изпит, фактически, на прослушване. Имаме слушател, нека да го чуем, после Бог да не иска нещо да каже. Здравейте! Аз съм на телефон. Да, вие сте. Добра вечер. Искам да кажа на вашите гости, че свирят прекрасно и вдъхновяващо. И все така да бъде. И обаче имам един въпрос към тях и да ми отговорят, ако могат, разбира се. Защо в музикалното училище в София се слуша чалга, примерно? Аз поне съм музикант и имам отвътре информация, така да се каже. Не от вестниците. Биха ли могли да ми отговорят на този въпрос? Аз бих попитал по същия начин, защо има хора в френската гимназия, които слушат класическа музика. Да, да, въпрос е абсолютно релевантен, да. Как да кажа, в момента... Как смятате вие? Чрез интернет... Аз съм завършил 88-ма и сега като гледам какво става, просто не мога да повярвам, така да се каже. В момента е един универсален свят, в който има интернет, има телевизия и всеки има всъщност пагубната възможност да слуша това, което иска. На пръв поглед, да, това е хубаво. Извинявам се, че ви прекъсвам, но когато си се
си учил класическа музика, чалгата ти се струва като нещо, сега с изключение на Слави Трифонов, разбира се, но ти се слуша, струва нещо много чуждо. Така, добре. Кажете с няколко пъти. Това беше въпросът. Да, разбрах. Разбрахме. Да. Ами в моя клас, аз не знам някой да е слушал чалга, но щом имате такава информация, не знам. Иначе предполагам, че това не са точно класическите музиканти. В крайна сметка, дори да има такива, няма място на света, където абсолютно всички хора да са унифицирани и имайки едно класическо образование музикално, всички да слушат само класическа музика. В крайна сметка, не могат да бъдат задължени, накарани или каквото и да било. Или така, наказани за това, да, че слушат, да, въпреки, че... Да, странно е. Странно това е, не знам, да, дали не изкривява в някаква степен на вкуса. Да, не всички, да, които учат класическа музика, продължават в тази посока. Да, със сигурност някои търсят определено комерциалното. Всъщност, може би това е все пак по-добрия вариант. Първо да си завършиш едно истинско образование, пък после ако искаш и каквото идея да правиш, отколкото пък изобщо да нямаш музикално образование и да пееш после, може би, не знам. Богдан? Аз мисля, че във всяко едно общество си има пластове. Да. Дори да учиш в Кембридж, сигурно ще намериш хора, които не заслужават да бъдат там. Особено в нашата сфера много малко всъщност от нас се избистрят като осъзнати музиканти, като осъзнати творци. И това е всъщност хубавото на нашето изкуство, че има голяма цетка, голям подбор. И още един слушател. Вие сте в момента, включихме ви. Здравейте! Добър вечер, госпожа. Добър вечер, да, слушаме ви. Ами, много ви харесвам, разумно ви слушам. И искам само да попитам, първо да пожелая на вас само здраве и дълголетие и хубаво предаване, както винаги го правите. И на тези млади гости, след малко ще задавам само един въпрос. Искам да попитам само за Снежана Георгиева. Снежана Георгиева е пенсионер вече. Пенсионер ли беше? Да. Защото отсъства с хоризонти. Да, отсъства, защото се пенсионира. Да, не, не съм, вероятно съм пропуснал момент, когато е споделила това в ефир. Разбирам ви. Сега, ти въпрос... И вие сте в активната, както и този Румен и Николай. Сега, към лайки. Аз ги питам, аз съм музикант с много голям стаж, фолклорист. Как мислят, че могат да защитят българската музика, специално, защото аз уважавам много класик, защото тя е световна музика, нашите български музиканти, световни музиканци. Как ще защитят при тази обстановка, която е в момента в света и в сторона в България, които не обръщат внимание на културата? Да. И искам да ги предизвикам да не се отказва, защото аз съм почнал от неграмотността до грамотността, до вижте се развитие. Представям се, само Тодор Стоянов се казва. Имам висок категория на музикална танца и фолклор. Да, благодаря ви много. Обаче, и искам на тези да им пожелая само момчета и момичета, аз късно се включа, разбира се, само здрави и упоритост, но трябва да се борят много жестоко в тези години. Така. Благодарим ви, благодаря и от тяхно име. Те сега ще ви отговорят. Ами, начинът да се запази и да се докаже българската музика и култура, всичко изобщо, то е, българското принадлежи към световното, така че не бива да се дели, може би, по този начин. Ние трябва да знаем, че сме част от нещо много глобално и затова трябва да му държим нивото. Начинът е чрез абсолютно безкомпромисно качество, според мен. Когато човек държи винаги да направи максималното, тогава той наистина защитава
каузата и всичко, което има. И въпроси сега, неща, които още аз искам да попитам. Всъщност, вие ще удържите българското с това, че ето сега Ангелина се върна от Белгия. Може би и Богдан, колко време ще бъдете в Белгия? Един семестър, 4 месеца. Това е един период, в който се черпи опит. Аз имам искреното желание да си остана тук, да се реализирам тук, да правя изкуството си тук. И искрено вярвам, че можем да намерим достатъчно хора, ако ще да са една шепа хора, които могат да ни оценят. Как един музикант усъвършенства своите умения и след завършване на образованието? Това продължава цял живот. Така. Нашата професия е малко по-особена от другите, защото ние се осъществяваме и решаваме, че ще се занимаваме с музика много по-рано от останалите професии. За да свириш на пиано или на какъвто и да е инструмент, трябва още от малък да започнеш. А всъщност, като завършиш училище или консерватория, това не означава, че си завършен. Тоест, ти си завършен, може би, да кажем, пианист, но музиканството се тренира цял живот. Да, аз съм съгласна с това нещо. Един от най-големите челисти на нашето време, Пабло Казалс, го питат в интервю: господин казал, защо продължавате да свирите? Вие сте на 90 години. Защо не ви ли уморява това? И той отговаря: да, уморяваме, но продължавам, защото виждам напредък. Ние сега ще направим една музикална пауза и след това още малко ще останем с нашите гости от Ду Аджитаре Бене. Звук старите хубави българи.
края. Къде скитат моите хора? Танали на дядо в двора. Беше някога рая. Беше рая. Беше някога. Беше рая. Беше рая. Още малко време оставаме с нашите гости от дуо Agitare Bene, Ангелина Огняна Гочева и Иван Богданов. Тя свири на кларинет, той на пиано. Ако имате въпроси към тях, можете да позвоните. Аз продължавам с любопитството към тях за това как избирате репертуара си. Това, което ми направи впечатление, че Богдан на няколко пъти каза за Ангелина, че свири нестандартни неща, не толкова известни. Това ли правите и в съвместната ви работа? Със сигурност бих казал, че не търсим универсалното. В момента бих казал, че има една такава тенденция да се търси универсалното. Публиката на Запад, да кажем, влиза в залата с подготвено ухо. Влиза и знае, че ще слуша Брамс, и тя знае какво иска да чуе и очаква да го чуе. Ако не го чуе, остава с впечатлението, че музиканта пред него е, може би, не е добър. Или чувства се измамен. Имаме слушател. Здравейте, добър вечер. Да, добра нощ на всички в студиото и добре дошли на гостите. Както и добра нощ на всички слушатели. Както е известно, в България страната на ушей, така че поредните талантливи музиканти, просто искам да им пожелая да имат щастието да попаднат там, където искат, и да не се отказват. Все ще се намери някое добро място за тях, било в България или по чужбина, както вече имаме доста представители водещи оркестри в Европа и света. И накрая да съобща нещо, да помогнем Ники Атанасов, който на 26-ти има концерт в чест на Висоцки. Да. Годишния смъртта му. Разбира се. Висоцки, така че само да напомня тези, които не знаят, че в НДК от 18 часа вторник Ники Атанасов ще има концерт в студио 5, а то се намира в западната част на НДК. Да. За тези, които не знаят, защото първи път аз го търсих. Малко. Той ще си каже и сам в понеделник, в неделя, да, срещу тогава понеделник. Всички ще слушат, слушателите са различни. Благодаря ви за включването, успех на гостите. Много ви благодаря. Как репетирате? Винаги заедно или първо всеки си научава своята партия и след това се събирате? Със сигурност първо всеки си я научава и после се събираме. Първо трябва да си научим текста. Нали? Добре, по време на овладяването на едно произведение спирате ли често? Обсъждате ли настроението на отделен момент, онова, което смятате, че автор е вложил, онова, което предизвиква във вас? Ние не говорим толкова. Ние сме на тази... На този принцип. На този принцип. Пускаме се. Почваме да свирим и просто ние някакси сме свикнали заедно и знаем какво искаме един от друг и от музиката. Много рядко се случва да имаме неедномислие по въпросите с музиката, и просто тези неща
неща оправяме. Те са много дребни всъщност. Да, пък преди няколко дни прочетохме едно много хубаво интервю на един прекрасен тигуар, който е наш кумир Иври Гитлис, който вече е на над 90 години и все още продължава да свири. Наистина едно от най-големите имена за цигулковата школа. И той казва, че в момента много често се срещат камерни състави, където музикантите наистина са като еднакви и това много се харесва от публиката и те всъщност търсят това, да чуят абсолютно единство и единомислие в музикантите. А пък всъщност не е това камерната музика. Камерната музика е събирането на едно място на няколко индивидуалности. И така че това много преди ние да го прочетем, казано от него, беше станало нашето кредо и ние винаги сме искали всъщност да бъдем двама солисти, които се съобразяват един с друг и взаимно си служат за вдъхновение и се учат един от друг. Аз мога да кажа, че откак започнахме да свирим, аз наистина се научих на много неща от него. Надявам се, че и той нещо се е научил от мен, макар че по-малко предполагам. Но със сигурност много е важно хората да уважават партньора си. Има ли момент, в който казвате до тук стига, това се получи? Ние към това се стремим. Да, но всъщност много често се случва да оставим някое нещо, което знаем, че може би всъщност не се е получило напълно, защото разчитаме, че то просто има нужда да улегне, така да се каже, да озрее. Истината е, че сцената е място, където истински се твори. Репетициите са място за изглаждане на по-скоро технически неща. Истинската музика, истинското изкуство се случва на самата сцена и това дори за съжаление много музиканти, много хора, които ходят по конкурси и журират, това също не го разбират. Те чуват понякога това е рисковано, понякога да правиш изкуство на момента е рисковано, но това е, което ние търсим. Голямо ли е вълнението преди концерт? Ами, със сигурност е много голямо и наистина и по време на концерт е голямо, но всъщност това наистина е тръпката, без която не може и без която въпросното музициране не се получава и това е нещо, от което един музикант има нужда и всъщност това е известен проблем за нас, че понякога нямаме достатъчно изяви, защото те дават този ритъм, при който наистина се получава качествен продукт, ако можем да го наречем така наистина накрая. Накрая да ви върна към концерта, да кажете на 25-ти къде и от колко часа могат да ви слушат. Входът е свободен. На 25 януари от 19 часа в залата на Френския културен институт. Която се намира на площад Славейков на два погледа разстояние. Последен въпрос, кратък отговор, ако може. Какво трябва да се направи, за да опазим българската култура и изкуство? Трябва да вярваме в себе си и трябва да сме непоколебими с изкуството си. Съгласна съм. Нещо казахте преди време, че за да се опази, трябва и публиката и интереса към изкуството да бъде малко, кажете го вие, да бъде по-силен, по-засилен. Да, със сигурност хората трябва да знаят, че е много важно не само да има много постановки, много концерти, трябва да има и публика, която пълни залите, защото нашето изкуство е живо изкуство, което означава, че ние го правим наистина за публиката и то не може да живее без нея, а тя трябва да се погрижи за това. Много ви благодаря, че бяхте наши гости. Приятно ми беше да разговарям с толкова интелигентни, умни и талантливи музиканти. С нас до този час бяха до Аджитаре Бене, Ангелина Гочева кларинет и Богдан Иванов пиано. Успех на концерта в понеделник и очакваме следващите ви концерти и победи в
конкурси. Завършваме с ваше изпълнение. Първа част от сонатината на Йовчо Крушев. На телефона е режисьорът Иван Урумов, с когото ще говорим за спектакъла Сарабанда, който той подстави в театър 199. Това е най-новото заглавие в афиша на театъра. Здравейте! Здравейте! Нека първо да кажем какво е Сарабанда. Сарабанда е един старинен испански танц, който се използва в много от свитите на Бах като част от произведенията им. Тоест, това е една музикална форма, да го наречем. Каква е причината драматургичният текст на Ингмар Бергман да е озаглавен Сарабанда? Вероятно това е свързано с това, че по някакъв начин задълбочено, дълбоко, пък в същото време как по повърхността леко, като че ли без особени взривове, музикално произведение и самата пиеса е такава, защото тя до голяма степен се занимават с много жестоки, изконни и оголени човешки взаимоотношения, и то в най-интимния кръг на човешките взаимоотношения, без това да се преекспонира, без това да има такъв просто повърхностно външен характер. Бергман винаги се обръщал към сложните човешки взаимоотношения. Трудно ли беше това да се представи на сцената? Аз така съм изключително радостен, че стигнахме до този спектакъл с Ани Монова, директор на театъра, и с този точно актьорски и творчески екип, защото това не често се случва така, да
посмеем да се докоснем до такива наистина хем дълбоки, хем много истински взаимоотношения на хората. Обикновено някакси, малко да кажем, преиграваме нещата. Искаме да ги покажем или по-цветни, или по-шарени, или по-сложни, отколкото всъщност те са. Докато господин Бергман много искрено и истински представя човечеството, човека и неговите много интимни взаимоотношения. Без да се опитва да ги среща тези герои, с които ни запознава, и без да се опитва да ги доцвети изкуствено, както често пъти ние в театъра правим. Казахте, че в основата на пресъздаването на тези сложни човешки взаимоотношения е актьорския състав. Да ни кажете повече за него? Ами, великолепен е актьорския състав. Това са Валентин Ганев, Стефка Янорова, Малин Кръстев и Елена Телбис. Просто великолепно квартет, който така страхотно взаимно се и допълва, и заедно прави изключително красив и много силен, без външни форми, хватки, като че ли спектакъл. Без да омаловажавам постиженията на другите актьори, искам специално да обърна внимание на постиженията или онова, което така ярко ни завладява от сцената, изпълнението на Валентин Ганев. Ами да, разбира се, в някакъв смисъл всеки един от героите е център на историята, която се завихря между тях, но най-дълбоко като чели и най-Бергман като чели се вижда или разказва през този герой, и затова може би този герой е и в центъра на историята, която се случва. За Валентин Ганев аз не бих посмял да се изказвам, но бих казал, че тук първо работата с него беше изключително силна като взаимоотношения, като работа, като открития, като търсения, и категорично мога така вече бих казал по-скоро даже не като участник, а като зрител, доколкото мога да бъда такъв, въпреки че съм изкушен, бих казал, че той е виртуозен в тази си роля. Да, така е. Какво беше лично за вас предизвикателството да се обърнете към този текст на Ингмар Бергман? Ами, може би всичко това, което говорихме до сега. Изключителна чистота, изключителна честност в срещата му с хора. Някак сурово, някак без задръжки, без свян, и в същото време обаче не и без любов, не и без разбиране към хората в днешния ден. Отправите ли към зрителите свое послание или ги оставяте да открият най-важното, което достига до тях? Ами, какво значи послания? В никакъв случай не мога да се наема да отправям някакви концептуални послания. Зрителя е, според мен, понякога го подценяваме, разбира се, но той е достатъчно и мъдър, и опитен, и знаещ, и еродиран, и интелигентен, за да може сам да си намери своите послания, срещайки се с тази история. Не е необходимо да му се бърка в очите и в сърцето допълнително. Той, мисля, че сам преживявайки по-скоро това, което гледа, в което по някакъв начин се причаства, участва, сам стига до своите лични открития за себе си, които са, разбира се, за любовта и живота, за живота и смъртта, за смисъла на съществуването, за начина, по който то трябва да се извърви по някакъв начин, и красотата пък и всичките му спънки и нелеки препятствия по пътя. Всеки сам трябва да си открие своето най-важно нещо и най-силно, което го вълнува. Да ни кажете повече за постановъчния екип на спектакъла? Освен артистите, които изброих, тази великолепна четворка. Мария Диманова е сценограф и костюмограф на спектакъла. Мисля, че е една много изискана и елегантна и великолепна нейна работа. И композитор е Христо Намлиев. Също много хубаво работихме с него и също изключително музиката допринася за пълноценното така внушение на спектакъла. Кога ще е следващото представление? Следващото представление е на 29-ти този месец, януари. За следващите след това ми е трудно да кажа от сега, т.е. те са фиксирани, но аз просто в момента не мога да не ги знам. Каня хората с най-голямо удоволствие да го гледат, но
не бих могъл да съм сигурен, че има билет вече за 29 януари. Ако не успеят този месец, биха могли да опитат следващия. Благодаря ви. Чухме Иван Урумов, режисьорът на спектакъла Сарабанда, най-новото заглавие в театър 199. Успех на представлението! Благодаря, дай Боже, на добър час! Struck Romeo, sing the streets a serenade, laying everybody low with a love song that he made. Find the streetlight, steps out of the shade, says something like, "You and me, babe, how about it?" Juliet says, "Hey, it's Romeo. He nearly gave me a heart attack. He's underneath the window." She's singing. My boyfriend's back. You shouldn't come around here singing up at people like that. Anyway, what you gonna do about it? Juliet, the dice was loaded from the start, and I bet, and you exploded into my heart, and I forget the movie song. When you're gonna realize it was just that the time was wrong, Juliet. Come up on different streets, they both were streets of shame, both dirty, both mean. Yes, and the dream was just the same. And I dreamed your dream for you, and now your dream is real. How can you look at me as if I was just another one of your deals? When you can fall for chains of silver, you can fall for chains of gold, you can fall for pretty strangers and the promises they hold. You promised me everything, you promised me thick and thin, yeah. Now you just say, oh, Romeo, yeah. You know, I used to have a scene with him. Juliet, when we made love, you used to cry. Said, I love you like stars above. I love you till I die. There's a place for us. You're not a movie song. When you're gonna realize it was just that the time was wrong. Juliet. Can't do the talks like the talk on the TV, and I can't do a love song like the way it's meant to be. I can't do everything, but I'll do anything for you. I can't do anything except be in love with you. And all I do is miss you and the way we used to be. All I do is keep the beat, bad company, and all I do is kiss you through the bars of a rhyme. Julia, I do the stars with you anytime. Now, Julia, when we made love, you used to cry. I said, I love you like the stars above. I love you till I die. And there's a place for us, you know, the movie song. When gonna realize it was just that the time was wrong, Julia. In a love struck Romeo, sing the streets a serenade, laying everybody low with a love song that he made. Find the
convenient street light, steps out of the shade and says something like, you and me, babe, how about it? Нощен хоризонт. На днешния ден през 1958 година се разделихме с забележителния български творец и писател Илия Бешков. Най-често разпознаваме неговото име с невероятните карикатури, които той остави за поколенията, но той твори и живопис, и графика. Предлагам ви като начало от тази поредица от материали, посветени на него, да чуем какви са мислите на твореца за карикатурата. Васил Стойчев чете от словото на Бешков. Карикатурата. Карикатурата е най-популярното и достъпно от изобразителните изкуства. Тъкмо в това се състои и трудността да бъде тя обяснена. Аз правя един несполучлив опит, като изхождам доста произволно от своя опит и личното си разбиране. Не съм чел автори за нея, а и на български нямаме нищо писано, нито преведено. Самият факт, че ѝ е дадено името карикатура, доказва непонятния ѝ произход. Дума сама по себе си смешна и нищо друго не изразяваща. Във всеки случай тя се е родила незаконно от изобразителното изкуство и се е вместила в реда на изкуствата по един дързък и неприличен начин, като е успяла да се задържи там дотолкова, че дори Лев Толстой в студията си «Що е изкуство?» я обявява за първо изкуство наред с орнамента. Чудно е наистина как тая карикатура, която показва и се служи с законите на изобразяването, трите измерения, пространството, перспективата, обема, светлосянката и логичното мислене, се изплъзва от тия закони, нарушава ги и ни отвежда в един друг свят. Смешен, нереален, неотговарящ на законите, разколебан в основите си, който свят ние все пак приемаме и се задържаме в него, смеем се, радваме се и харесваме. Ние се смеем. Това е единственото условие да приемем карикатурата. Именно хуморът е същина и оправдание на карикатурата. А хуморът, смехът, е също така необяснен, нито физиологически, нито философски. Ние знаем, че само човекът се смее и само човекът е смешен, защото и тогава, когато той се смее над едно дърво, не дървото, а той е смешен. Но за да се смее човекът, трябва да е видял една неочаквана промяна на реда на нещата и на нормалния за него ход на събитието. А тоя смях е израз на неодобрение на дадено събитие. Той е вече една присъда над него. Колкото карикатурата е необяснима по същина като приумица, инвенция на гласа, толкова тя е ясна, убедителна и недвусмислена по своето съдържание и въздействие. Карикатуристът не дава преднина на личните си съзерцания и емоционални усещания. Той е изразител на обществото, на неговите мерки, закони, мироглед и морал. Освен своята професионална опитност, той трябва да притежава вроден, бърз усет към промените на добро с зло, красота с грозота, мъдрост с глупост. Той е усет отвежда карикатуриста неудържимо към събитието, както ловджийското куче е в пълна власт на инстинкта да улови заяка. То не размисля, не предпочита личната изгода или неизгода, стига да е откачен синджирът от врата му. Карикатурата не се научава. Няма учебни заведения за нея, нито академия. Тя не се научава, а карикатуристът като художник се обучава и усъвършенства професионално и мирогледно.
Карикатурата е дар или проклятие, все едно. Данте определя мястото на присмехулника като наказание чак в шестия кръг на ада. Той е мъчителен дар, накара роденият гениален хуморист Гогол да извика: «На кого се смеете? На себе си се смеете». Аз се спирам на този дар и го наричам мъчителен, поради факта, че карикатуристът, хумористът, който работи под пълния контрол на разума, не винаги успява да обуздае и подчини на своя разум този дар. Като всеки дар, той лежи в емоционалната природа на човека. Как Сервантес би създал Дон Кихот и Санчо, ако сам той не е едното и другото, ако не бе отделил със завесата на хумора себе си от двамата герои, които са по най-смешен начин неговото раздвоение. Авторът изчезва напълно, за да оживеят героите му. Тая пълна авторска саможертва го прави вечен. А между впрочем, самият той лежи в затвора на инквизицията, но неговата лична съдба остава скрита. Тя не е смешна и не може да обслужи обществото. Ето една съвършенна мярка за хумор и обществено служене. Карикатурата има най-широк обсек на действие. Всяка човешка проява, дори най-интимната, има своя корен и своето отражение в общественото развитие. Ние не можем да изброим областите, защото действителността е една безкрайна плетеница от подробности, както казва Стендал, а карикатурата е по-бърза, по-находчива и изненадваща от нашето нормално умуване и лениво мислене. Харесана, тя добива изключителна сила и признание. Нехаресана, губи всякакъв смисъл. Само смехът ли е характерен и безусловен за карикатурата? Има неща, на които едни се смеят, други плачат. Един човек се смее до сълзи, друг през сълзи. Човекът по цялата земя може би се смее по един и същи начин, но по съвсем различни причини. Хуморът е различен за различните общества, народи, съсловия и класи. Предпоставките и условията за хумора и карикатурата безспорно лежат в непрекъснато променящото се обществено и индивидуално развитие. Така карикатурата днес е пълно отражение на класовата диференциация, класовото съзнание и класовата борба, които обясняват, обхващат и движат света. Тя съпътства човека в личния му и обществен живот, ту безжалостно жестока, ту милостива. Тя го следва като собствената му сянка, която става толкова по-сгъстена и черна, колкото по-обилна и пряка е огряващата го истина.
Продължаваме с материали от Златния фонд на Българското национално радио, посветени на Илия Бешков. Не бива да забравяме, че освен творец, той е бил и невероятен педагог. От 1945 година Илия Бешков преподава в Академията рисуване, илюстрация и оформление на книгата. Редовен професор става през 1953 година и завежда катедра графика до края на живота си през 1958 година. Ето какво си спомня графикът Тодор Панайотов от срещите си с Илия Бешков като преподавател в Художествената академия. Аз съм ученик на Илия Бешков. Това беляза цялото ми следване в академията и беше най-важното и радостно, което можеше да ми се случи в тези години. Радостно не е точната дума, която да изрази срещите с тази разностранна, противоречива, понякога парадоксална като реакция личност. Днес всички знаем или по-точно чувстваме какво явление е Бешков. Но в онези години за нашата възраст и житейски знания да си студент при Илия Бешков беше един шанс с много измерения за тогава, а и за бъдеще. Колко многостранен беше този човек, колко богата и многопланова беше емоционалната му и мисловна конституция. Изненадващи, неповтарящи се, непрекъснато приоткриващи бяха неговите съждения и размисли върху проблемите, които носеше в себе си. По някой път изглеждаше, че сам създава един лабиринт от философски разсъждения, понятия и категории, в които се движеше напрегнато, за да не изведе до истината и да преодолее всяка безисходност. Нередко сме присъствали на страховити разходки между Рембрандт и Домие, Бах и Моцарт, между любимите му Сервантес и Гогол, с откриване на вечната тревога и вяра в изкуството и достигане до дълбоката същност на нещата. Неговата мисъл беше заредена с опасно гориво. Трябваше само едно подсещане, едно хрумване, да започне в неговия мисловен свят една огромна верижна реакция. Той можеше да развие цял трактат по въпроси, които привидно бяха далеч от неговата всекидневна работа. А и вървеше в тях с такива смели, изненадващи стъпки, сякаш някой му почушваше истините. А колко беше силно и точно неговото проникновение за хората и характеристиките, които той даваше с едно-две изречения за тях. Каква огромна човешка вселена успя да създаде в малкия формат на своите рисунки. С прозрение и топлота, с предгръдка, отворена за хората и същевременно неумолим, непрощаваш и жесток към жестокия и недостойния. С необикновено острия си усет за всичко. Не случайно той избра перото, най-острото и най-съвършено острие за разрез на човешките болки и проблеми. Точно и ясно, не търпящо никакви неясноти, колебания и недомлъвки. С тези графични, а понякога и словесни рисунки, той докосна много, много хора. С любов, други с гняв. Затова следите, които остави сред нас, със своите рисунки и разговори. Неповторимото обаяние и очарование на дълбоката му размисъл и сърдечна шега прави невероятно и недопустимо неговото отсъствие. С тези си качества, някои от които са проникнали и у мен едновременно като пример и като най-вътрешен човешки спомен, Бешков беляза годините в академията. Ти отмина, ти отмина, ти отмина, сякаш сън, сякаш сняг, сякаш дъжд, сякаш пролет и есен и зима. Твоята сянка над млада дъж се изви като къпа синя. Непрешалена тъжна шега като яребица се заобажда и една ароматна тъга почна лекичко да те възражда. А
душата виновно, виновно мълчи само сянката. Мина през нея. Само вятърът, вятърът е на едва пилен някакво изпи сука. Забравили някога тук. Следващите минути ще чуем спомена на писателя Ламар за Илия Бешков. Текстът чете Апостол Карамитев. Ламар за Бешков. Прастара е мъдростта, че песента е душа на народа. Тя се е леяла по сватби и кръщенета, по хора и празници. И оттам, който е възлюбвал песента и словото, се е въздигнал като изкусник. Такъв изразител на песента и словото, на хороводността и селския бит в най-широкия смисъл, беше художникът Илия Бешков. Аз изрекох словото художник заради неговия необятен талант. Той беше художник във всяко духовно проявление. Бешков изявяваше своя многостранен талант навсякъде, но трябва да споменем и кръчмата. Старата наша кръчма не бе обиталище на пияници, а на люди, които идват спокойно, сядат и постепенно се влюбват в своите приятели. Разговорът в кръчмата е най-сърдечен и обширен. Безспорно е, че голям дял в тая откровенност допринася Памида или Мавруда. Все едно, но кръчмата е създала толкова верни другари, които никога не са си изменяли. Пиячите са особена ствар, те казват: той е наш верен другар. Най-верен почитател на Илия Бешков беше инженер Гого Гичев, който строеше кланици, обширни покривни депа и язовири. Гого казваше: и аз си припомни колко кръчмари измряха. Искаше да каже, че пиячът е по-вечен от обикновения човек, че даже и от кръчмаря. Илия Бешков не пиеше, но беше пиян от духа на кръчмата. Той се усмихваше като съсел и песента му стоеше всякога на устните. Там, където сега е малка градина на Раковски и Аксаков, имаше кръчма Копривщица. Наричахме я Луката. В тая малка кръчма проживяха много художници и поети. Създадоха си непринуден другарски кръг и после изперпелкаха към висените на живота. Едни остаряха в своите мисли, други си останаха вечно млади и даровити. На мраморната кръгла маса са се вдъхновявали Бачо Никола Маринов, когато всички тачаха. И Дечко Узунов, и Иван Пенков, и Мицо Андонов, че и аз. А най-вдъхновен беше Пенчо Георгиев, сърдечният приятел на Бешков, модела му за ирония. Стига, казваше Пенчо, стига си ме подигравал, че ти си по-голяма карикатура от мен. Така-така, мълвеше Бешков, ще попееш Жено Врачанска, аз ще те посвиря една мизийска. Бешков носеше във вътрешния джоб на дрехата си много свирки и дудуци. Като извади двоянката, та заситни влашко хоро или дъбнишката, сам Пенчо извикваше: давай! Дечко барабани по мрамора, а професорът им, Бачо Никола, сияеше мил и неотразим. Той много се радваше, че извъжда такова даровито поколение. Музиката.
Всичко беше истинско. Страха от удара, очакването с блъсъка. А после кацнах върху мислите и тръгнах по света, рами от кръста си, като медал върху ребера си на времето. Обреждах от високо всички улици и виждах рицарите стъпили в стремето на своите мотори с малки плутници. Въртях се в успехите и се събудих гол от писъка на вятъра. Моторен шум отъваше в егото, с рокерите тръгнали на някъде. С рокерите тръгнали на някъде. А Дон Кихот прегърнал здраво чашата, в кръчмата спореше с неверници, които го закачаха от масите, че днес дори в музея няма мелници. И той загубил себе недоверие, започна да разпитвам плахо хората. Къде започва пътя към надеждата и свършва кръсто пътя на умората. На Дон Кихот прегара здраво чашата, в кръчмата спореше с небеници, които го закачаха от масите, че днес дори в музея няма мелници. Пропадах, въртях се в успехите, но се събудих в писъка на вятъра. Мотори шумотаваше в егото, с рокерите тръгнали на някъде. И накрая да чуем есето на Веселин Ханчев за Илия Бешков, човекът, който със своите творби и слова остана в историята на България. Веселин Ханчев за Бешков. Това име, кратко и светло като мълния, остави голямо сияние след себе си. Когато го произнасям, виждам незабравимите образи на смешни и трагични герои. Виждам чувствителни пръсти, безпощадно опипващи и разголващи света, пръсти, които рисуват, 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 пръсти, които слагат подписа на художника така, както се слага подпис под смъртна присъда. Защото цялото творчество на Бешков е смъртна присъда над грозотата. Страстна защита на прекрасното.
Виждам лице, по което минават облаци на доброта, на гняв, на печал. Защото този, който винаги е виждал смешното, не може да не бъде печален, гневен и добър. И в край на краищата мъдър. Мъдростта на Бешковия смях не е жестока. Тя е справедлива. Тя възстановява нарушената справедливост, като връща на човека мястото му, лицето му, характера му. Тя никого не ощетява и никого не загрозява. Тя спасява света от лъжата. Премахва фалшивите размери, смъква надянатите маски, показва истинската стойност на хората, изкуствено повишавана или понижавана. Карикатурата на Бешков деформира света, за да върне законните му форми, загрозява го, за да го спаси от грозота. Действа като природата, навсякъде създава хармония. И като природата ни покорява с простотата си, кара ни да мислим като художника. Нещо повече, заставя ни да станем негови съавтори, съучастници, да отидем по-далеч и от самия него, извън рамките на картините му. Когато се реших да напиша стихотворение по творби на Бешков, храних илюзията, че работата ми ще бъде лека. Жестоко се измамих. Бешковите работи не могат да се преразказват. Всяка от тях трябва да се преживее отново. Отново да се роди. Всяка от тях, докоснем ли се до нея, освобождава, подобно на атомен заряд, скритата си енергия, обогатявани с нови мисли и чувства, увличани в дирене на нови пътища. Всеки образ, всяко събитие, всяко движение у Бешков не са край, а начало на един процес, който продължава у нас, зрителите, който понякога взема размери и посоки, неподозирани дори и от самия художник. Зад майсторски нарисуваните старци, скучаещи вдовици еснафи, затворени в студените си къщи, политикани с огромни туловища и малки глави, военачалници с вълчи муцуни и вълци с попски раса, зад застрелваните и битите, зад ограбваните и унижаваните, зад целия смешен и трагичен свят на Бешков, аз откривах нови и нови светове, отдалечени от своя първоисточник и все пак родени от него. Заставяйки ме да стана откривател, изкуството на Бешков ме даряваше с щастие и мъка, не ме оставяше на мира, заразяваше ме с дълбоката мъдрост, с горчивия смях, с високите полети на своя създател. То беше голямо изкуство и за да му остана верен, трябваше не да го илюстрирам с стихове, а да създам поезия, изпълнена с неговия дух. Когато написах стихотворенията, занесох ги на Бешков. Спомням си и досега скептичната усмивка в началото, добрите му думи в края на нашата среща. Тези съвсем пестеливи думи са най-високата оценка, която съм получавал някога в моята поезия. Мисля за Бешков с нежност, признателност и почет. Той направи по-богати и по-мъдри много като мен. Той ни учи да се сражаваме за красотата и истината. Голям художник и голяма личност, той ни научи да създаваме изкуство не само с златни ръце. Научи ни да създаваме и с чисти ръце. Научи ни, ако трябва, да дадем живота си за него. Благодарим ти, Бешков. Пътят към храма